Изберете предпочитаната марка, например Panasonic, за да се запознаете с сериите и продуктите, които се предлагат. Изберете от наличните серии на съответния производител, за да разгледате моделите. Продуктите във всяка серия са групирани в отделни секции за по-удобно ориентиране. Към всяка секция от падащо меню можете да изберете подходящия цвят според вашите вкуси и желания. В случая избираме цвят бронз от серия Arcadia Slim. Когато се спрете на конкретен продукт, кликнете върху него, за да се отвори прозорец с важна допълнителна информация. От отворения прозорец можете да научите важна информация за продукта, като цена, наличност, някои ключови технически характеристики, след което да го добавите към поръчката си. Преди да добавите продукта, може да въведете желаното от вас количество. Натиснете бутон «Добави», за да добавите продукта към поръчката си. Всеки добавен продукт ще виждате в секция «Окомплектоване». От тук лесно можете да коригирате количеството или да изтриете продукт преди да пристъпите към реална поръчка. Продължете да добавяте желаните от вас продукти. Имате възможност да изтриете вече добавен продукт. Можете да коригирате количеството на вече добавен продукт чрез бутоните плюс и минус. Промяна на количеството на конкретен продукт автоматично актуализира и общата сума на добавените продукти. Пристъпете към добавяне на още продукти от следващите сектори – ключове, контакти, розетки според нуждите ви. В секция «Електрически контакти» са налични всички продукти от този тип за съответната серия. Също така можете да изберете подходящия цвят според нуждите ви. В секция «Розетки» ще виждате всички продукти от този тип и ще можете да добавите тези, които са необходими за конфигурацията ви. За ваше удобство и по-добра организация може да наименувате групата продукти, които сте добавили. Пристъпете към финализиране на поръчката си с бутона «Продължи». Потвърдете желанието си да пристъпите към поръчка, натискайки бутон «Да». Продуктите ви вече са добавени в секция «Добавено за оферта». Затворете дясното меню с добавени за оферта продукти, ако желаете да продължите да добавяте нови продукти. Съобщението «Наличност блокираща опцията за онлайн поръчка» указва, че има добавен продукт или количество, което не е налично и не позволява да направите директна онлайн поръчка, а е необходимо да изпратите оферта до търговският ни отдел. Ако желаете да направите онлайн поръчка, необходимо е да коригирате количеството или премахнете неналичните продукти. Чрез скролиране бързо можете да видите от кои продукти няма достатъчна наличност. В този случай всички продукти могат да бъдат поръчани само чрез изпращане на заявка за оферта. С опция «Редактирай» можете да коригирате количество или да премахнете продукт от вече добавените продукти в списъка ви. Ясно се отличава продукта с недостатъчно количество, който блокира възможността за директна онлайн поръчка. Можете да коригирате количеството или изцяло да премахнете продукта от списъка. Когато сте готови с корекциите, моля запаметете промените, като натиснете бутон «Затвори». Възможният начин за поръчка е «Изпрати за оферта», ако има продукт или продукти с недостатъчно количество, или «Добави в количката» за директна онлайн поръчка, ако всички продукти са налични. В този случай всички продукти са налични и можете да направите директна онлайн поръчка, натискайки бутон «Добави в количката». Прегледайте артикулите във вашата количка преди да финализирате поръчката.
Преминете към финализиране на поръчката ви. Добавете необходимите данни за доставка, данни за фактура и метод на плащане, за да финализирате поръчката си. Маркирайте отметката, за да приемете общите условия за поръчка. Натиснете "Финализирай поръчката", за да завършите поръчката си онлайн. Успешно финализирахте вашата онлайн поръчка, използвайки нашия онлайн конфигуратор за ключове и контакти.